Между другото, аз се опитах да си направя хубав майтап с това, за което аз искам също да говорим. Искам да говорим за филма Завръщане 2. Да. И викам си на къл сега как да го измисля като Завръщане 2. Трябва да има Завръщането по принцип е нещо като вече втора част. Да, то... Завръщане 2 трябва. Това ние си чувахме да... по-добре, дали си казва за, нали, завръщане, Завръщането 2. Да, да. Шо, то така не че си се завърнал и сега завърш, пак се завръщаш и такава. Сега си супер нелогично. И аз опитах да направя някакъв готин, някакъв готин майтап. Викам сега Завръщане 2 как мога да е. Мога да е превръщане, мога да е отиване, връщане. Мога да е, нали... И, обаче викам, не мога измисля готин майтап, което означава, че най-вероятно те са имали въпроса. Абе брат, Завръщане 2. Да, да измислим нещо по... нещо, което да отговаря на Завръщане 2. Абе, виж сега, ние си го мислихме, ние си го мислихме, защото хората ме питаха, нали, нали, окей, те се завърнаха, нали, сега, какво да, прав, нали, нали, какво ще е заглавието? И аз седих, мислих и си викам, добре, виж сега, ние ще измислиме някакво заглавие, което ще е някакво подзаглавие, всички ще го забъдат и ще кажат, абе, нали, това си Завръщане 2, знаеш какво е Завръщане 2. Това исках да те питам за Завръщане 2, имахте ли други идеи за самото име? Примерно Завръщане 2, спасяването на къщата. Абе не, имахме някакви такива идеи, пак си казах, това е абсолютно безмислено. Да. Е, така, в смисъл, за какво да го правя? В смисъл, Терминатор 2 също така да ни е страшния съд, нали? Терминатор 2, mm-hmm. Която много як филм, между другото. Да, обаче. Покъл, обаче Терминатор 2, да, нали? Да, смисъл, и аз си викам, няма никакъв смисъл, дайте да се правим на интересни. Така ли, защото аз знаеш как подхождам като правя филми, като мисля заглавие. Как? Мисля си, защото първият филм, който се казва Чужденеца, той mm-hmm, първоначално да. Се казваше Един мъж извън града. Да. Защото той е, нали, френски филм, има един филм с Ален Делон, Жан Габен, който се казваше Два мъжа извън града. И Три билборда извън града има. Да, да, има Три билборда. И аз си викам, добре, аз си представих просто в главата си как хората отиват на касата в киното и казват, може ли два билета за Един мъж извън града? Не. Не. Не, окей. Okay. Чужденец. Чужденец. Нали, бро? Примерно, по-добре. И така. И по този начин, по същия начин, като тръгвам да правя филм, като тръгвам да го пиша, си представям, аз като зрител сядам в киносалон, има някакви хора, няма хора, няма значение. Какво искам да видя? Какво ми липсва? Нали? Специално български филм. Аз мога да искам да видя много неща, но тук какво мога да си позволим да направим, разбира се. И от тази гледна точка, но стартирах от това как се произнася филма и дали хората няма да ги е срам да го кажат, разбираш? Кажа, че се замислил за такова нещо. Да. Аре, защото наистина мога да ги срам, нали, ти отиваш, има около тебе твои са ученици, хората са такова и ти кажеш, искам да отида на филма, не знам, диви щастливи, не е добро заглавие. Аз заради това не отидох на 50 нюанс сил. Защото ме е срам, защото да, е срам да го кажеш. Да ми кажеш как застава на киното Тото и казва, здравейте, искам да гледам 50 нюанс. Софт порно във вашето кино. Да. И съм такъв, не, чакай го да го изтегла от Замунда. Тук това, което разбираме, всякво. Вие спасявахте от него, сега спасявате него. Сега спасяваме него един плаш. Много яко. И единственият вариант е да доведе, нали, защото героя на Башар продуцира филм на Сашо Кадиев, който иска да се изявява като актьор и така от така. Да. Обаче той го закъсва, защото пребава графика и всякакви такива неща. И това време се появява бившата му жена и казва, ще ти взема всичко. И той казва, пичове, закъсвал съм го и така. И те казва, добре, дайте да го вършим този филм. Ако филм изкара пари, ще така. Обаче те нямат пари за филм и всички се фърлят да правят този филм и той става пълен дизастър. И междувременно те се скарват Башар и Сашо, да. А сина на Сашо ходи с дъщерята на Башар. Те точно се скарват и се оказва, че тя е бремена. И те са в пълен сад да му казваме, нали, той го каже спре филма, нали, съответно ще пребеме всичко и така нататък. И така нататък. И става, нали, хем кое е правилното случай да се направи, хем много комедийни ситуации, които бъдат до... Добре, ето това ще да те попитам. Защо от всички хора Башо? Защо Башар Рахал? Ами защото... Как ти хрумна сега ще кажа, знаеш какъв е проблема? Че в България другите продуценти правиха следното, аз поне това, което виждах. Държавата дава някакви пари за кино. Ти участваш в такива работи? Винаги 14 пъти са ми отказвали и аз затова почнах да правя частни филми. И така. И държавата дава примерно 13 милиона за кино. И има продуценти, всички, които взимат, които единственото нещо, в което те биват добри, са в това как да направят схеми. Сега ще взема, ще ти дам на тебе другия път, пък ти ще ми дадеш ЕДО и така нататък. Да вземат тези пари, с които примерно взимат 1 милион и с 30% от тях правят филма. С другите се подсигуряват за следващите няколко години и ти гледаш филма и си кажеш, този филм изглежда подозрително ефтин. Защо така? Като за 1 милион бюджет. Да. Да. И така нататък.
И те си казват, добре, окей, най-вероятно никой няма да го гледа този филм, затова дайте да го направим с колкото се може по-малко пари, другите да си ги примереме за нас, за да имаме някакви сигурни еди каква си сума пари. И това е положението. И почнахме да снимаме с Баша, аз тогава го поканих в Олши Роуд. И почнахме да си говорим, виждам, че той мисли за това, че как като вземем ние някакви пари от някъде, всичките тези пари влизат във филма и в рекламната му кампания. И след това, нашата единствена печалба е това, което след това дойде от реалните приходи от филма. Mm-hmm. Нищо повече. Mm-hmm. И ние вкарваме всичко вътре. Съответно, не взимаме хонорари за актьори, за продуценти, за сценаристи, за актьори и така нататък. За да може филма да изглежда колкото се може по-добре и рекламата да му е колкото се може по-добра, за да може по този начин да вкара повече зрители. Пазарен принцип. Да, и съответно да стигне до нас. И той е единственият продуцент, който мислеше по този начин. Аз казах, баше, дай да направим нещо заедно. Да. Защото аз очевидно, нали, пиша сценарий, мога да режисирам и така нататък. Горе, да уча се, но лека по лека върва нагоре. Ти си добър в това да си търговец и това да намираш пари. Заедно мога да се комбинираме. Нали, аз съответно се пребавам с това да договарям пари с разни хора, защото не съм много добър в това, но ти пък си много добър, ти си акула. А пък не мога да пишеш сценарий да режисираш. Да. Така че да комбинираме тая работа и в един момент нещата станаха. Но в крайна сметка това, което се разбрахме, правиме най-доброто за филма. Каквито и неразбирателство да имаме, правиме най-доброто за филма. Искаме да спечелим от него и съответно да правим филми, които ни дадат някакъв смисъл, разбира се. Нали? Не е просто да са някакви. А защо? Добре, защо той играе този... забравих името на образа. Защото играе този, който е бил малък и е пораснал като келеш и скъси от мъста и затова, че сте го отбягвали. Защото играе непозитивния, така да кажа. Ами да, обаче, ако гледаш филма, на края на филма се оказва, че нещата се обръщат, нали? Защото баш като го видиш, нали, то прилича на тероризъм в първи момент. Нали? И така. И съответно, единствено всички, които могат да пребере някой. И така. Да, имам. Но от друга страна, той има, нали, всеки от нас има по нещо, една позитивна страна и негативна страна. И така. Да. Неговата малко повече си личи. Негативно. Не. Да, но има и позитивна. Да. Просто така изглежда. И идеята беше да подложим зрителя, че той е негативният образ и в един момент да се окаже, че не е точно така. Сега с завръщане две имахме голям проблем, защото написах сценария и мисля, че окей. Събрахме всички актьори в нас да го четеме, да правим репетиции, прочетоха и като почух отстрани не ставаше. Баше ми каза, пич, нещо не е станало. И аз казвам, да, знам. Усе. Не, ма сте откровени един с друг. Да, това беше. Да си признаеш, че това е много трудно, брат. Ама не, знаеш, кое беше първи проблем? Беше, защото тогава Орлин дойде с дъщеря си, тя през цялото време ни разсейваше, Анджи самота между нас, другите излизат, говорят си по телефона и те го четат паралелно с това. Да, няма някакво. И първата ми реакция беше най-естествената реакция. Те не подходиха сериозно, имаше много разсейващи фактори и затова сценария не звучеше както трябва. Няма отдаденост, пълно. Да. И едва ли не обвинях другите. Обвинях актьорите и така нататък. Вече след това се замислих и си казах, бе, деца, викате, дори да не бяха отдадени, ще да си прозвучи, окей, явно проблемът е в мене. Трябваше да си признава, че проблемът е в мене. Пак си признавал. Да. Трябваше егото да се да си го притъпа. И тогава си казах, има един месец и нещо за до снимки. Да. А деца, вика, сценария не става. Ние вече се готвим всички да става. И тогава, нали, първо започнах да слушам някакви аудиокниги, които са записани на сценарии, които съм слушал преди много години, и след това почнах си пускам една и съща песен. И почнах, викам си, да предизвикам това, което съм предизвиквал преди. Да. И почнах си пускам една и съща песен. И в един момент пак почнаха да идват някакви неща. И за две седмици тогава беше по Великден, си спомням, 2021 сега. По Великден за две седмици пренаписах 50% от сценария, прати го на Баш и Баш каза, не знам какво си направил, обаче този път работи. И стана много по-добре, отколкото това. Но номера беше, че първия вариант, егото ми беше да го отхвърли и да каже, другите са виновни. И така. И така. Копале, нещо е станало с теб в живота и ето те е накарало да израснеш много. Такъв. Хората не си го признават. Знаят, че е така. Стоят си вкъщи и после казват, знам, ето сега, след всичките ти неща, знам, че егото ми ме преба тогава. Да. Но в повечето пъти, когато се сещат, вече е твърде късно. А ти много бързо се сещаш. Дед се вика, ако имам възможност да направя билборд такъв, дето да дам някакво послание на хората, бих написал едно или две неща. Едното е, никой нищо не ти дължи, и второто е, вината е твоя. Още не. И реално погледнато от там нататък ти можеш само да растеш в това, което правиш. Защото ти така си даваш сметка къде си сгрешил и можеш да го поправиш. А когато обвиниш някой друг,
ти приемаш ситуацията, че ти си окей, okay, всичко, което си направил окей, okay, другия е виновен. Точно така. Правиш също нещо втори път, пак се пребаваш, намираш нов човек, който да обвиниш. Yeah. И ти не растеш по този начин. Yeah. Намираш къде е проблема в тебе първо. Проблеми в другите хора, окей, okay, винаги ще има по някакъв начин. Стартири от себе си. Баз. Може ли, не знам коя дата е днес в деня за снимане? 6 януари. 6 януари. Ти обещай ми сега и пред мен и пред Ники, че това, което ще ти кажа, ще го направиш. Кажи обещавам. Обещаваш? Само не трябва пускам. Кажи ми обещавам. Да, обещавам. Обещаваш? Обещавам. Той обещава. Обеща без да знае какво това, е. Което това, искам, това, което, това, което искам да направим, това, което искам да направиш ти, е да, не знаем как, да намериш, аз имам приятели, ще се обадиме, да намериш контакт за два билборда на Цариградско и искам да напишеме... Никой не ти дължи, никой нищо не ти дължи. Никой нищо не ти дължи. Вината е само твоя. И на следващия да пише, вината е само твоя. Черно с бели, на бели надписи. Шрифта е Impact. Ако питат какъв е шрифта. Impact, е това е Impact. Точно така. Това е Мистрал, това е Impact. Искам шрифта да е Impact. И отдолу да пише това, като отдолу, отдолу под мислите, с малко, искам да направиш така, че да пише Ники Илиев. Искаш ли да? Моля ти се. С кой ще? Шрифта е Impact. Да, не, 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 Мистрал, че да, не се чете много добре. Искам да е с Impact. И да, моля ти се, намери вариант, живи умрели, искам на Цариградско да имаме два билборда. Един след друг, на които пише тия две неща. Може, и да го изпратиме на Ники да се изкефи. Ако ще да е за седмица, просто искам да го има. Моля ти се, направи го.